посока, които могат да променят завинаги начина, по който обичаш. Първо, всички сме заменими, но никой не е повторим. Там е разликата, там е магията. Там се ражда стойността на любовта в онова, което никой друг не може да бъде за теб. Това, което учи тази книга. Второ, този, който остава, е човекът, който наистина има значение за теб, за мен. Истинската любов не е когато е лесно. Истинската любов е когато е трудно да бъдеш с теб и въпреки това оставаш. Когато светът се разпада, когато надеждите пропадат, хората си тръгват, а той или тя избира да остане, защото иска, а не защото трябва. Трето, всеки човек влиза в живота ти с причина. Едни ще те изпитат, други ще те използват, трети ще разкрият кой си всъщност ти. Но помни, истински ценни са онези, които изваждат най-доброто от теб.